Е, колко е сладко да се събудиш в нов град. Ако сте за първ път в канала ни, ние сме Марти и Лекси или Cosmic Giggle, канал за пътешественици. Оее! Oh, yeah. В предишното видео, което ако не сте гледали още, може да видите тук, пристигнахме в Истанбул и ви показахме европейската част, точно какви са цените по пазарите, както и колко струва да похапнеш улична храна или в ресторант. В това видео ни предстои разходка по Босфора до азиатската част и още практически съвети и цени за транспорт и похапване. Приятно гледане! Късно или нищо не работи. Доста тъжно, защото ми се хапва някаква вкусна закуска. Значи човека ни прилика в неговото магазинче, просто да ни дощава с чай от нар. Също ни предложи всички тези страхотни документи, може да се види. Които се оказаха твърде вкусни. Твърде вкусни, наистина. И това е привикани човека и не издържахме просто и си купихме двете неща, ще бях супер вкусни. Чаят е уникален. Който иска, може да е вкъщи на гости да го пробва, но това абонира за YouTube канала ни, за Instagram страницата ни и за Facebook страницата ни. Е, купуването на карта за градски не се оказа толкова трудно. Ето ги, 113 лири, купуват се от машините по спирките и се зареждат. Малко е бъгава машината, но с малко повече натискания и отселване на английски език, всеки може да се справи. Това ви трябва Истанбул карт. Зареждате и пътувате с градски, ферибот, трамвай и метро. Нещо важно, което трябва да знаете относно картите за градския транспорт е, че след закупуването им трябва да бъдат свързани с вашия HES код. HES код е формуляр, който се попълва електронно до 72 часа преди пристигането ви в Турция. Ще оставим линк в описанието, който ще ви отведе директно в графата за попълване на данни. Наистина е важно да направите свързването между картите и HES кода, защото иначе ако влезете в градския транспорт и опитате да чекирате картата, няма да ви позволи и съответно няма да можете да се качите, въпреки че сте вкарали пари в картата. Това го научим по-трудния начин. Дошли в Кадикьой, Cosmic Giggle обратно в Азия, никой не го очакваше, но ето ни тук и сега. Прекосяването на Босфора от западната към източната част на Истанбул. Те пренаси от Европа в Азия. Не е ли странно? Леле, тук пресичането е винаги пешко. На червено. Винаги на червено. Тук на червено, никога на пешеходната. А, ние сме надясно, бе. Даже май не е трябвало да пресичаме. Maps me. Офлайн карти. Ето, вижте как пресичат хората. Хоп, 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 хоп. Продължава да пресича така. Всъщност нещо, което много ни изненада е, че европейската част на Турция е само 3%. Това включва западната част на Истанбул, Одрин и още няколко градчета. Но 97% от територията на Турция се намира в Азия. И доколкото знаем, трябва да е доста по-различно чувство културно, но за момента не го забелязваме. Да, за момента всичко си е нормално, айде пресичаме и ние. Сичаме на червено. Казаха ни, че азиатската част на Истанбул е доста по-религиозна, консервативна. Само да види Лекси цветенците и ще продължим. Виждате ли, не са ли супер сладки? Виждате ли? Кажете, колко сладки са трябва да бъдете?
Вижте, че също може да така, тук има брек от сега. Повече котки от Катигьой. Буквално на където и да се обърнеш, виждаш поне двама мустакатковци, които те гледат с любопитство. Понякога са и доста повече от двама. А ако някой ден се озовете тук и се чудите къде да похапнете, задължително се отбиете до този ресторант. Изключително вкусна кухня, но много достъпни цени. Тук хапнахме леща, пикантна разядка, чик кюфте и домашно пите само за 126 лири. Повече конкретни места за хапване можете да видите в последния ни Instagram пост, където споделихме къде точно сме пили чай, кафе и сме хапвали вкусотийки. Значи от един час се опитваме да стигнем от Кадикьой до Бейкос. Това са два квартала в азиатската част на Истанбул. Но очевидно е доста трудно да стигнеш до Бейкос от Кадикьой. Или поне е трудно да стигнеш без интернет. Да. Просто опитвайки се да разбереш хората, за съжаление не знаят много английски и не знаят и как да стигнат до там. И най-накрая срещнахме ни хора обаче, които решихме да ни заведат. Да, ето ги, това са те. В момента ги следваме. Само един от тях знае английски, от тримата. Да, мацката, много са готини. И така, да видим къде ще ни заведат. Забавно. Крайна сметка, нашите скъпи приятели Бишла, Емре и Умут ни помогнаха да стигнем до Искидар. Взехме си турско кафе. Нашите приятели решиха да ни платят бушчето до тук, което беше изключително мило. И в момента сме в царството на чайките и гларусите. Последният ни ден в Истанбул се качихме на известната кула в квартал Галата, която предлага панорамна гледка към целия град. Стълбищата й са ниски и тесни, а гледката от върха определено се заслужаваше. Също така послушахме вашите препоръки и посетихме аквариума, който се намира в южната част на Истанбул, на около 1 час с автобус от квартал Фатих. Това определено бе изживяване, което ще запомним. Седяхме с часове пред огромните аквариуми и просто наблюдавахме как всякакви морски чудати създания минават пред очите ни. С това нашите обиколки в Истанбул приключиха, но само за да потеглим към следващото приключение – уникалната Кападокия.